Здравейте на всички, ние сме Fabulkers. Сега виждате играя 5 епизод на Майнкрафт и в миналия 4 епизод. Ето виждате, тук си направихме легло, много готино и много ми харесва, че си направихме леглото, защото когато стане нощ спирам клипа и не ви става толкова интересно, защото е толкова кратък. И затова мисля да... И затова си направих леглото. Още първоначално на първи епизод исках да си направя легло. И тъй. И тук си убиваме прасета. Не знам кой ще правя. Но ще копая, да намеря нещо. Тук пусна тея прасенца да се пекат. Ими не снимах доста време и много искам да снимам. Много ми харесва Майнкрафта, затова снимам почти само на него. Но ще видите 2 клипъра. И ще видите още клипа на Майнкрафт. Не само на Майнкрафт. Това не знам дори какво е. Което е? Барут. Това май да се направи запалка. Знаете ли, че от кравата, от кожата може да си направим шлем. Такива. Сега, че има много въглища. Групата на въглищата 2016. Толкова стига. Хора, наистина искам много да снимам почти само на Майнкрафт, но няма да снимам само на Майнкрафт. За мен това е главното. Но ще снимам и на други игри. Защото Майнкрафт не е известната игра. Има много по-известни. Някой знае GTA. Цялото име е Grand Theft Auto. И не знам, дано ви харесва това. Този клип. Тук ще почупим малко дървета. И не знам какво ще правим. Хич. Сега ще чупим. Чакай, ние имахме ли брадва? Определено ще бъде малко по-дълъг четвърти епизод. Чакай. Т.е. Значи. Какво да правим? Защо в един чест да няма само мечове, брадви и такива, а другите да си каквото е, каквото ще. Ще направим такъв чест. Бързо да го направим. Трябва да направим честа, после нещата. Епа. Ето. Тук кирка. И това става. Добре, ето вземем пръчката. И пръчки. Чакай да бъде тук, че е правилно. И тук. Това. Може и той. Може и тук да поукрасим. Така че дай да се вземем. Имаме една стълба. Това е било точно стълба.
Разбира ли, че това засядане? Ама и за това се бори. Ето, тук. Ето, харесва ми. Доста. И 5 минути. Още 5 минути не ме търсва. Чакай, тук е тъй. И тъй. И тъй. Стана добре. Ще поубием още... Алелуя! Много е готино. Леглото наистина много ми харесва. Добро утро! Шегувам се. Иначе наистина ни харесва да снимаме. Сега ще поубиваме повече прасета и повече крипали. Така и тъй. Пак още един барут. Марут. Къде беше? Скелет. Коментар са. Тук бях видял прасе или ми се е видял. Тук има прасе, къде? О май гад, аз съм много тъп. Прасе! Още 2 прасета! Добре. Кози, те не ми трябват. Ама тук. Станаха 7 минути от този клип. Между другото, ако някой пита с каква програма снимаме, казва се Action, която е много готина и много ми харесва. Къде кожата? Не се взех. Не съм! Коментар се, връщам се в къщата. Нещо стана. Не знам дали ще дадете палче нагоре или палче надолу. Зависи дали ви е харесал клипа. Но на мен искам да ви харесва и да се абонирате към канала ни. Подиваме YouTube. Може да чуете мишката ми. Да играе нещо. И сори. 1 минута мисля, че е 1 час. Много време, много секунди има 1 минута. Това дори нашия смисъл, аз съм много идиотски. Много тъп. Макар че чукане глава. Ще умра от глад. Ням. Ето. Мисля вече частите просто да се казват Firewalkers Playing, Minecraft и кой епизод е. Без така завършената къща, оцеляване на острова, както беше първият епизод. Може да се направим басейн, но просто за окраска. Някакъв мини басейн. Ето, мини басейн. Или по-скоро е вано. Ето е тук. Абе ще ми трябва и вода. Седих се. Чакай, тук има? Не. Вярно, че имаше. Ще го използвам. Коментар. Сетих се как ще бъде. Става 10 минути и свършим. Хайде, чупи се! Побързо.
нещо. Вратете. Не знам как ще стане хич. Но ще... Това е някакво наистина мини. Тук. Басейнче! Еми хора, благодаря, че гледахте 5-ти епизод на Майнкрафт. Дано ви е харесал. Ако ви е харесал, палче нагоре, ако не ви е харесал, палче надолу. И ако искате да гледате още клипчета на нашия канал, не забравяйте да се абонирате. Чао, чао на всички!